Бориш се с хаоса в бизнес финансите си? Постоянно проверяваш сметки, търсиш файлове, смяташ на ръка? Ами ако всичко беше ясно, подредено и видимо с един поглед. Всички данни за приходи, разходи и наличности по сметки, събрани удобно на едно място. Знаеш точно как се движиш всеки месец, без хаос, без пропуски, без стрес. Запознай се с ProfitTrack, твоят надежден партньор в управлението на бизнес финансите. С ProfitTrack събираш на едно място всички приходи и разходи, движения по сметки, справки и прогнози за финансовия ти резултат. И всичко това ясно, подредено, с възможност да видиш с един поглед работиш ли на печалба този месец. С ProfitTrack извеждаш нужната информация за секунди. Използвай филтри, сортирай, сравнявай и взимай решения базирани на реални данни. Въвеждай и следи всеки приход, разход и плащане с коментар и статус. Никога повече не губи следата на важно плащане. А какво ще кажеш за автоматично напомняне за плащанията ти всеки месец или 3-месечие? Само няколко отметки и ProfitTrack прави всичко вместо теб. И това не е всичко. Вече можеш да надникнеш в бъдещите си финансови резултати на база въведените от теб данни. Задай честота на приходите и разходите си и ProfitTrack ще прогнозира месечният ти резултат на база реалните ти записи до момента. С мощният инструмент в меню прогнози виждаш реалистични сценарии. Откриваш рискове на време и планираш с точност за секунди. Готов ли си да поемеш контрола? Следвай тези 5 стъпки. Регистрирай се в ProfitTrack и избери бизнес шаблон, универсален или специализиран за ресторанти. Задай честоти за приходи и разходи. Въведи банковите си сметки, създай първите си записи, изготвяй справки и прогнози и взимай решения уверено. ProfitTrack – финансовият компас на твоя бизнес. Започни днес. Работи с увереност утре.